изменение и допълнение на изборния кодекс, приет на първо гласуване на 23 април 2021 година. Преминаваме към първа точка от така почетената програма. Господин Попов, заповядайте за процедура. Каква процедура иска сега той? Благодаря, уважаема госпожо председател, уважаеми народни представители. В днешния ден Народното събрание ще разглежда промени в изборния кодекс. Ето защо, което е много важно за цялата страна, поради което прави предложения за пряко излъчване по БНТ и БНР. Благодаря. Благодаря ви, господин Попов. А за изборния кодекс? Да, то е едно наименование. Добре, благодаря ви, господин Попов. Друго предложение няма. Подлагам на гласуване така направеното предложение от господин Попов за пряко предаване по БНТ и БНР. Моля, прекратете гласуването и обявете резултата. Гласували 204 народни представители, за 173, против 2, въздържали се 29. Предложението е прието. Продължаваме с първа точка. Моля. Моля за пряко предаване на по БНТ и БНР. Декларация от група. Заповядайте, госпожо Нинова. Уважаеми български граждани, вчера се случиха събития, които дадоха повод за различни интерпретации, според нас всичките до една грешни. Сутринта парламентарната група на БСП за България не подкрепихме дневния ред и веднага бяхме определени като статукво, лошото задкулисие, новата тройна коалиция ДПС, ГЕРБ, БСП, които спират пътя на прогреса. След обяд гласувахме заедно с Демократична България промяната в съдебната система и закриването на специализирания съд и специализираната прокуратура и веднага бяхме определени като новото ОФЕ. Цитати. БСП и соросоидите прикриват престъпниците, закривайки съда и прокуратурата. И според това, кой е по-креслив, такова впечатление оставаше у вас. Уважаеми българи, мнозина се питаха къде е и коя е БСП в тази достатъчно сложна ситуация в България. Разбира се, всеки може да има собствено мнение, но никой не може да има собствени факти. Те са едни и същи. БСП сме единствените в този парламент, които не се отметнахме от това, което правим 4 години и което ви обещахме преди изборите. Първо, наш приоритет е здравната криза, доходите, бедността, запазване на работни места, защита на правата на хората на труда, помощ на икономиката. И внесохме тези закони. Те не се включиха в дневния ред и затова ние не го подкрепихме. Второ, разграждане модела на Борисов. Внесохме закон за публичните финанси да се спре безразборното харчене на парите от джипа. Този закон не се гледа до ден днешен. Трето, ред и правила в държавата и връщане на парламентаризма. Тези наши предложения трябва да станат през актуализация на бюджета, за да има пари за пенсии, за заплати, за образование и здравеопазване. Също не се гледа това наше предложение. Четвърто, борба с корупцията. Закриването на специализирания съд и специализираната прокуратура
са наши приоритети поне от 3 години. Припомням, че ние бяхме против още при създаването им и отстояваме тази позиция и до ден днешен, и за това и вчера гласувахме така. Гласували сме, ама и Демократична България били също за това. Добре, тяхна си работа. Ние следваме нашия дневен ред, нашата програма и нашите обещания. И какво се случи? Оказа се, че може след вчерашната ни реакция. Социалните ни закони ще бъдат включени и гледани в бюджетна комисия на заседание, на следващото заседание. Актуализацията на бюджета ще се случи на следващото заседание на бюджетната комисия или ще започне този процес, на което ще присъства министъра на финансите и ще бъдат обсъждани тези теми. Защо трябваше да стигаме до тук, за да започне парламента да работи по най-важните приоритети, не за нашите си партийни интереси, а за тези на хората и на държавата? Искаме да заявим категорично, че ние няма да следваме сляпо нито новите политически субекти в парламента, защото са си присвоили правото те да са промяната, нито ГЕРБ, защото те са олицетворение на задкулисието и модела, срещу който се борим 4 години, нито ДПС, които да смятат, че могат да дърпат конците, както те решат. БСП не сме празен чек, който всеки да ползва, както намери за добре. БСП сме последователни и принципни. В това Народно събрание имаме приоритети и ги следваме, независимо от това, коя друга парламентарна група как гласува. И те са: разграждане модела Борисов до край, мерки за хората и за икономиката, ред и правила в държавата и изборен кодекс за прозрачен и честен процес. Всеки, който има нужда от нашата подкрепа, е добре дошъл да я обсъдим в разумен диалог. Който няма нужда от нас, нека следва своя дневен ред, но нека знае, че няма да позволим това да става на гърба на БСП, за сметка на авторитета на БСП и на хората, които ни следват. Благодаря ви, госпожо Нинова. Господин Попов, заповядайте. Уважаеми дами и господа народни представители, уважаема госпожо председател, използвам трибуната на Народното събрание, за да ви кажа няколко безспорни, неподлежащи на съмнение факти. Факти, които цяла България вчера видя и разбра. Първи факт. Вчера парламентарните групи на ГЕРБ, БСП и ДПС не приеха предложения дневен ред на парламентарното заседание. Такова заседание за това нямаше. Втори факт. Всички народни представители тук в тази зала сме изпратени за да работим, да законотворим, да дебатираме, да предлагаме решения в името и в интересите на българския народ, а не да се саботира собствената работа на депутата, отредена му от българската конституция. Трети факт от вчера. На поредното заседание на Министерски съвет в оставка, ръководено от министър-председателя в оставка Бойко Методиев Борисов, в дома му в Банкя, незнайно защо не е в Министерски съвет, същият този премиер в оставка каза следното. Заседанието на Министерски съвет, за разлика от парламента, работи. Съзирате ли противоречието на това твърдение? Господин Борисов, именно вашата парламентарна група вчера в съучастие спря работата на парламента. ГЕРБ гласуваха въздържал се и по този начин заседание нямаше как да има. Това е толкова противоречиво логическо твърдение на господин Борисов, че ако някой намери, колеги, логика в него, той трябва да бъде номиниран за Нобелова награда за логика. А знаете, че такава награда не съществува. От името на такъв народ искам да задам два въпроса. Как политическа партия има такъв народ да работи пълноценно в парламент, който не задкулисно, а
предколисно вчера тук в пленарна зала саботира основната си функция, своята собствена основна функция. Втори въпрос. Как се очакваше политическа партия, Има такъв народ, да приеме фалшивата подкрепа от 165 депутати, както твърди господин Борисов? 165 са неговите думи. Тази подкрепа е невъзможна за приемане, защото това е псевдоподкреп. Има такъв народ би станал веднага заложник на всичките тези 165 депутати. Да добавим факта, че Има такъв народ още в своята предизборна заявка каза на българските граждани, че няма да работи с така наречените партии на статуквото. И за финал искам да ви кажа една мисъл, която повечето от вас познавам предполагат, защото сте умни хора. Тя е на един от най-големите световни политици Уинстън Чърчил. Той казва: не се задоволявай да бъдеш дим, когато можеш да бъдеш огън. Дано днес да работим по същество, колеги, а не да правим нелепи сеири по медиите. Приятна работа, колеги! Благодаря ви, господин Танев. Господин Биков, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги! Вчера гласувахме против дневния ред поради няколко причини. Най-маловажната от тях е, че ние не сме част от мнозинството в този парламент и е нормално да изразяваме своето несъгласие с дневния ред, който се предлага от настоящото парламентарно мнозинство. Това, че настоящото парламентарно мнозинство в някакъв момент не е успяло да се спазари, изобщо не е наш проблем. Той е ваш. Очевидно вчера обаче сте се спазарили, защото виждам, че две точки от вчерашния дневен ред вече ги няма. Първата точка е за Росенец. Кой клекна сега за Росенец, да видим? Първо. Второ. Няма я точката за политическите партии, за намаляването на субсидията от 8 на 1 лев. Аз сега да питам, кой клекна и за субсидията и на кого? По-важната причина, заради която обаче гласувахме против този дневен ред, е, че ние не сме съгласни, че това е дневният ред на българското общество. Виждаме мощното законодателство, което се произвежда на килограм от братството на почтенните и сме изключително притеснени за това, което може да се случи с държавата. Първо, точка първа в дневния ред на българското общество в момента е избор на Министерски съвет. Вие абдикирахте вчера от този ваш ангажимент към българския народ. Вие не предложихте нито структура, нито състав, нито програма на ново правителство. За сметка на това сте предложили законодателство, което ще струва по най-груби изчисления между 10 и 15 милиарда лева на българските данъкоплатци, без да е ясно кой ще го изпълнява, кой ще управлява тези закони, които предвиждат много съществени промени, както в бюджета, така и в всякакви сфери на държавата. И искате да променяме изборния кодекс с пълното съзнание, че най-вероятно изборите ще бъдат само след 2 месеца. Искате да приемаме закони на килограм, които ви служат единствено и само за предстоящата предизборна кампания, за да обяснявате на хората колко много неща сте предложили, но как те не са били приети, защото най-вероятно така ще стане, защото няма да има време. Но и в същото време предприемате един много радикални промени в съдебната система, например. Вече беше прието на правна комисия да разпуснете специализирания съд и специализираната прокуратура. Без обществено обсъждане, без да се консултирате с европейските институции, защото аз ще ви припомня, че тези органи бяха създадени след като през 2009 година европейските институции препоръчаха те да бъдат създадени. През 2012 бяха създадени, през 2016 бяха развити с нови законодателства, отново след доклад на европейски прокурори.
През 2018-та мониторинга върху България в частта борба с организираната престъпност отпадна заради тези органи. В момента те разглеждат дела, свързани с много тежки и сериозни олигарси, както и с представители на тежката организирана престъпност. И аз тук питам, кой има полза тези дела да бъдат спрени? Да не би братство на почтенните да връща някаква услуга в момента на някого, който трябва си да му върнат парите, които са запорирани или конфискувани, защото той не може да ги докаже и не може да докаже техния происход. Да не би нещо да имате някакви ангажименти към някого, бе, колеги? Как се прави такава тежка съдебна реформа за 3 дни, питам аз, след като вие самите приехте в този правилник да има текст, в новия правилник, да има текст, в който да се казва, че трябва да има обществено обсъждане, че трябва да има оценка на въздействието, че трябва да се включват неправителствените организации. Кои точно неправителствени организации участваха в това обществено обсъждане, за което ние не сме разбрали, че се е случило? Какво правите вие? Защото усещането ми е, че правите преврат. Правите преврат и с изборния кодекс, и с закриването на специализираната прокуратура и специализирания съд. През изборния кодекс вие се опитвате да си увеличите процентите. Как обаче? И няма да го направите най-вероятно, защото нямате такъв интелектуален потенциал. Как се опитвате да си увеличите процентите? Като прехвърлите ЦИК към президента, който е кандидат президент. 5 месеца преди президентските избори. Не ви ли е срам малко? Малко не ви ли е срам от това, което правите? И питам и господин Радев, него не го ли е срам от тази ситуация, в която вие го вкарвате? Не знам дали сте се разбрали, най-вероятно сте се разбрали, защото той мълчи. Два месеца преди изборите, вие правите това. Да, ще се образя с вашето искане, ще говорим и после по тази тема. Това обаче, което правите, се вижда от всички. Не си мислете, че то няма да бъде разбрано от българския народ. Той не е глупав, както вие си мислите. И точно за това той ви подреди на второ, трето, четвърто, пето и шесто място. Защото той не е глупав. И който си мисли, че може с такива мушингии да го излъже, че може да го заблуди с някакви законодателства, които да замаскират това, което се случва всъщност отзад. Много се е заблудил. Никого няма да заблудите. Всички ви виждат. И за последните 3 дни ви видяха колко ви е и смелостта, колко ви е и желанието, колко ви е и отговорността да управлявате държавата, както иначе обяснявахте надълго и на широко преди това. Затова нямате правителство в момента. Защото ако имаше един по-смел човек във вашата партия и той ви беше лидер, говоря за Има такъв народ, най-вероятно щяхте да излъчите правителство и щяхте да потърсите подкрепа. Най-малкото щяхте да потърсите разговор, да проверите какво става, щяхте да го направите публично, а не от някакъв диван, незнайно къде. Щяхте да се държите отговорно, ако бяхте влезли тук заради нещо съществено, а не заради това, че се разбрали с този и онзи, да правите това и онова, без да давате публичност на това. Ние ще продължим да бъдем конструктивна опозиция на това мнозинство от над 160 депутати. Призоваваме ви, ако искате да правите промени, ако искате да правите реформи, с третия мандат, някой от политическите сили, които все още не са взели мандат, да предложи правителство и тогава, когато има финансов министър, да поискате финансова обосновка за предложенията си, да направите оценка на въздействието и тогава да реформирате, а не преди това. Първо, първата задача, и тя е политическата, първо правителството да бъде избрано и след това правете всичко останало и носете отговорност. А не се крийте зад безотговорността на едно мнозинство, което днес се събира, утре се разпада и в други ден пак се събира. На базата, повтарям, на незнайно какви компромиси. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Биков. А за какво иска? Технична декларация. Госпожо Василева, по какъв... по начина на водене. Добре.
Уважаеми колеги, уважаема госпожо председател, много моля да не позволявате микрофона на Народното събрание да не бъде използван за словоблудство и за изричане на откровени лъжи. Колегата Биков явно дори след дългия си престой в Народното събрание все още не знае как се формира дневния ред на Народното събрание. Не знам, не си ли говорите с вашите представители, които присъстват на председателски съвет, но да изричате тук такива откровени лъжи, как някой е изтеглил точка от дневния ред, просто си вижте основанието, на което е свикано днешното заседание. Разбирам, че всичко това, което се случва, не ви харесва. То ще продължава да не ви харесва. Но за щастие ние не сме изпратени тук, за да правим това, което ви харесва. Ще правим това, от което имат нужда българските граждани. Госпожо Василева, господин Хаджигенов, от името на... за декларация, да, от името на Изправи се, мутри вън. Благодаря. Госпожо председател, госпожи и господа народни представители, притеснението на непочтените ние от Изправи се ГЕРБ вън намираме за удовлетворяващо. Вчера подкрепихме дневния ред, независимо от факта, че важните за нас точки, които ние обещахме на нашите избиратели като пенсии, КЕВР, подкрепа за бизнеса, частично здравна реформа, бяха извадени от дневния ред. Това, което обаче бихме искали да обърнем внимание, е нашата гледна точка по отношение на това, което се случи вчера. Изваждането от дневния ред на комисията за създаването на време на комисия за разследване на полицейското насилие на протестите миналата година на 2 септември и на 10 юли. На тези две дати, познати като кървавата сряда, конкретно за 2 септември, бяха бити, изтезавани, обгазявани български граждани. Повечето от вас, предполагам, са далеч от наказателния процес и по-добре. Вероятно, никой от вас не си е задавал въпроса какво прави бившият министър на външните работи, отговорен именно за това насилие в тази зала. Той седи ето там. Причината той да бъде тук е да бъде скрит. Причината, поради която вчера беше бламиран дневния ред, от тях, причината, поради която той е тук сред нас, е това, че никой не иска от тях временна комисия на Народното събрание, която да разследва защо еничарите на ГЕРБ биха, изтезаваха, задържаха, влачиха български граждани, деца, младежи, жени, възрастни хора. Защо? Защо? Именно това е причината, поради която той е там. Именно това е причината. Това е причината, поради която временната комисия беше извадена от дневния ред. И да, ние подкрепихме дневния ред. И да, ние сме тук, за да правим нещата, не които ни харесват. Ние сме тук да вършим нещата, за които сме тук. Което включва Изправи се ГЕРБ вън, включително. Ние сме тук по определена причина. Обещахме на българските граждани да махнем Борисов. Това е направено. Сега трябва да вървим напред. Вчера се случи нещо, което малцина оценяват, а именно през правна комисия минаха специализираните съдилища. Това е важен факт. Важен факт. И за да ви обясня специално на средната част от залата какво е лобизъм. Лобизъм е когато вашите главни прокурори готвят законопроекти, с които увеличават оръжията в ръцете на прокуратурата. Същите тези увеличават ръцете, държащи оръжия в МВР, които после се използват срещу българските граждани. След което същите тези хора бламират създаването на временна комисия. Защо? Всички вие прогнозирате, че този парламент е от днес до утре най-вероятно. И въпреки всичко, тя ги е страх. Е, искам да ви кажа, нас не ни беше страх да се изправим срещу вас 116 дни. Сега също не ни е страх. И ако смятате, че новите избори ще ви спасят от гнева на българските граждани, не възмездие, не реваншизъм, това е ГЕРБ. Не, правосъдие се нарича. Жестоко сте сбъркали.
Благодаря. Госпожо председател. Господин Хаджигенов, за лично обяснение. За лично обяснение ли? Да, заповядайте. За декларацията. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, дами и господа народни представители, искам да подкрепя изказването на моя колега Тома Биков, защото с изказването на господин Хаджигенов се доказва неговата теза, че с различни теми опитвате да из... А това не е лично обяснение вече. Започвам. Имате право на сега лично обяснение. Да. Сега ще го кажа, само да започна. Имайте търпение. Се опитвате да отклоните темата от истинския дневен ред. Както винаги, особено вие, използвате полицията, използвате Министерство на вътрешните работи за своите политически стремежи, за своята политическа алчност. На 2 септември, мисля, че цялото българско общество беше свидетел на, и не само на 2 септември, на почти през цялото време на протестите, включително и вие. Това бяха ковчези, това бяха черни знамена, бесилки, палене, не знам още колко неща да изброя, които унижаваха всички полицаи, които бяха там. Те ги унижаваха пред очите на техните семейства, на техните деца, пред очите на българското общество. Ако вие наистина сте за демокрация, ако вие наистина сте за работещи институции, вие трябва да излезете тук от тази трибуна и да декларирате, че вие не подкрепяте такива действия срещу демокрацията, срещу хората, които пазят демокрацията. Полицаите са там, за да пазят демокрацията. Аз цял живот съм бил полицай. Правил съм това за 90% от хората, които стоят тук. Вие вчера видяхте и на пред президентството, че полицаите направиха също и за ново представената политическа сила тук в парламента. Това е тяхната работа. Времето ви стече, това са съвременните Малинов. Герои. И ако те не бяха там на поста си, господин в момента Малинов, в България щеше да има гражданска война, господин Хаджигенов. И аз държа да се извините на тези хора тук от тази трибуна. От името на Демократична България. Не може лично на лично обяснение. Не може лично на лично. Колеги, в тези часове преди около 2000 години е бил зададен въпросът, що е истина. Всеки от нас ще търси в тези дни, предполагам, че във всички дни на живота си отговор на този въпрос. Но в тези дни имаме твърде много поводи да видим, що е лъжа. Виждаме как действащ премиер, макар и в оставка, се превръща в машина за фалшиви новини. Фалшива новина е, както каза Борисов поне три пъти, че на парламента си е вдигнал заплатите и че Демократична България има каквото да било общо с това. Ще стигне до Росенец. Това е фалшива новина и ме е срам от вашето мълчание. Защото вие знаете, че това няма нищо вярно. Виждам още една фалшива новина. Тук се говори, че някой е клекнал за Росенец. Между другото, интересна е на вашата грижа за Росенец, след като имахте една година след тези събития в парламента и не направихте нищо. Наистина е интересно, защо не направихте нищо, за да се разследват всички тези събития. Между другото, аз наблюдавам една интересна еволюция при вас. Вие рязко открихте ценността на спазването на правилника, ценността на доброто,
законодателство и, така се каже, внимателния подход към всички процедури. Рязко открихте важността на правата на парламентарното малцинство, макар че мнозинство няма и не може да има в този парламент, докато няма управление. Това е похвална еволюция. Всички вие ще откриете също така, защо е важно всъщност не полицаите, които са на улицата, а министъра на вътрешните работи да носи отговорност за това, за което се използва полицията. И се надявам, когато го откриете това нещо, да не бъде с лошо. Аз ще направя всичко възможно да не се допуска това. Но наистина е важно случаите на полицейско насилие срещу журналисти, срещу протестиращи да бъдат разследвани наистина, а не както вие правихте. И за това ви уверявам, комисия за Росенец и комисия за насилието ще има. Ние не сме спряли да се занимаваме с всичко, което е свързано с Росенец. Последното нещо, което се случи, беше, че плажа беше регистриран като плаж. Нещо, което от институциите под ваш контрол не беше направено до сега толкова много години. И всички останали елементи на този казус ще бъдат вкарани в законовия ред. Виждам, че откривате и важността на как се законодателства по отношение на правосъдието. Искам да ви призова наистина да закриеме специализираните съдилища и специализираната прокуратура. Твърдите, че те са създадени в изпълнение на някакви препоръки. Може да имало препоръки, но със сигурност никой не си е представил, че България ще създаде поредица от инструменти за избирателна репресия. И искам да ви кажа, че закриването на тези съдилища и на тези прокуратури, ограничаването на безконтролността на главния прокурор, премахването на възможността на главния прокурор да използва Бюрото за защита на свидетелите като своя лична преторианска гвардия, ще бъде подарък и за много от вас. Защото не става въпрос някой да може да се отклонява от правосъдие. Става въпрос да има еднакво правосъдие за всички. Става въпрос да има едно конвенционално правосъдие, което да се прилага за всеки един от нас по един и същи закон. А не според това кой е на власт и кой е опозиция. Не според това дали Цветанов е част от мнозинството или Рязко е преминал към извън парламентарната опозиция. И някои от вас вече са научили този урок. Надявам се повече никой да не трябва да го научава този урок в България. И затова моят призив е, има обществен консенсус. Тези бухалки да бъдат затворени. Дайте да ги затворим и да не правим от това евтина политика. Защото това е за доброто на всеки един българин. Да има един закон за всички. Така че мога да ви уверя, комисия за Росенец ще бъде внесена в сряда и ще има възможност наистина всеки да вземе ясно отношение към нея. Ако вие толкова сте загрижени, колкото сега, изведнъж станахте след изборите, ще имате възможност да подкрепите състав и да подкрепите по-доброто предложение за решение по отношение на тази комисия. Комисия за насилието ще има. Тези органи ще работят професионално и ще дадат отговори на въпроси, които българското общество така и не получи, докато ви имахте мнозинство. Пак искам да попитам, защо толкова месеци в предишния парламент, имайки мнозинство, вие не създадахте комисия за Росенец и за насилието на протестиращи. Сега сте загрижени. Може би господин Биков знае нещо повече за клякането, отколкото му се иска да каже, нали така? Но искам съвсем сериозно и извън, така се каже, реалността, че всички ние вече се движиме към една предизборна кампания, пак да ви призова. Подкрепете премахването на съществуването на безконтролни органи за репресия, които се използват за това да се прилага избирателна репресия в България. Дайте да не правим от това евтина политика. Дайте да гарантираме, че в България ще има едно правосъдие за всички, един закон за всички. Това е наистина важна цел. Дайте да признаем, че има нужда да го направим това нещо. Да спорим как точно да се случи. Това е важно, за да може да се получи добро законодателство. Но дайте да не правим от това политика, защото не дай си Боже, някой от нас на собствен гръб да трябва да научи грешката, ако не сме го направили този път това нещо. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Иванов. По начина на водене, заповядайте, господин Хаджигенов.
Госпожо председател, госпожи и господа. Парламентарната група на Изправи се мутри вън или ГЕРБ вън, както дойде, ще подкрепи комисията за Росенец. Това го пропуснах, доколкото това е важно и това е още една допълнителна причина да бъде бламиран вчера дневния ред. Какъв е начинът на водене, господин Хаджигенов? Последно изречение, госпожо председател. Семействата на полицаите бяха с нас на площада. Техните началници господин караха Хаджигенов, да бият българските граждани. Думата. Благодаря, госпожо председател. Благодаря ви. Приключихме с декларациите от ДПС. Изказване. Нямаме такава тема, не сме започнали. Каква ви е процедурата? А, и вие по начина на водене. Надявам се да разбера конкретното нарушение, да, което да, съм направила. Се. Да, добре, благодаря ви. Госпожо председател, процедурата ми е към вас. Моля, има хора в залата, първо без маски. Ситуацията е така, че всички трябва да носим маски. До сега не съм чувал да направите забележка на някой. Първо. Второ. Виждам, че са с маски. На господин Хаджигенов мога да кажа, че се е забрал прашката. А господин Върев, така и не разбрах вашата процедура по начина на водене. Благодаря ви. Моля ви, господин Хаджигенов. Моля ви вече процедури на процедури. Нека да започнем по дневния ред. Преминаваме към точка първа от дневния ред. Моля, сложете си всички маските. Виждам, че всички колеги са с маски. Не са по процедурата. Това не. Господин Хаджигенов, мисля, че има здравни органи, има закон, така че нека съответните органи предприемат съответните законови мерки и да накажат и да наложат съответните наказания на народните представители. Благодаря ви. Заседанието се предава пряко, така че мисля, че няма проблем за налагане на съответните, за предприемане на съответните действия. Благодаря ви. Уважаеми народни представители, миналата седмица приехме решение за изменение на правилника на Народното събрание. След като внимателно се запознахме с стенограмите, се установи, че наименованието на проекта за решение и основанието не е гласувано, така че подлагам на гласуване докладваното от председателят на Временната комисия решение за изменение и допълнение на правилника за организацията и дейността на Народното събрание и текста преди приетия вече параграф 1 съгласно доклада на комисията. Моля, гласувайте наименованието и основанието на комисията. Добре, изказвания, госпожо Атанасова, щом смятате, че... Да, окей, за изказвания? Няма. Има ли изказвания? Няма. Моля, гласувайте. Моля, прекратете гласуването и обявете резултата. Гласували 179 народни представители, за 130, против 0, въздържали се 49. Предложението е прието. С това и приключваме тази точка от дневния ред и преминаваме към второ гласуване на Закона за изменение и допълнение на Изборния кодекс. Уважаеми колеги, започваме дискусията по второто четене на Закона за изменение и допълнение на Изборния кодекс. Позволете ми да ви обърна внимание, че част от предложенията са оставени без разглеждане на основание член 84 алинея 2 и член 82 алинея 2 от правилника. Няма да ги чета. Чета
само текстовете, които са разглеждани от комисията, по които има гласуване и съответно по които са направени предложения. Господин Цветков. Не, не. Чете председателя на комисията, сега ясно е. Спокойно. Добре. Заповядайте, господин председател. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, от името на Комисията по правни въпроси ще ви представя доклад относно Законопроект за изменение и допълнение на Изборния кодекс, номер 154-01-9, внесен от Ива Митева Йорданова Рубчева и група народни представители на 15 април 2021 година, прият на първо гласуване на 23 април 2021 година. Закон за изменение и допълнение на Изборния кодекс. Комисията подкрепя текста на вносителя за наименованието на закона. Моля, режим на гласуване. По заглавието ли имате изказвания? Моля, прекратете гласуването и обявете резултата. 133 гласували, 132 за, 1 въздържал се. Предложението се приема. Момент. Заповядайте, господин Цветков. Уважаема госпожо председателстващ, уважаеми дами и господа народни представители, по поръчение на много граждани от районите от градовете с районно отделение и от районите в столицата, внесах предложение за промени в Изборния кодекс, предвиждащи възстановяване на избора на районни съветници и районни кметове, районни съветници в градовете с районно отделение. Предвижда се и 6-месечен срок за обществен дебат, обсъждане и приемане на промени в ЗМСМА и в други закони, регламентиращи конкретните им правомощия. Вече в градовете с районно отделение по предложение и с решение на депутатите от БСП беше възстановено и успешно функционира възстановения пряк избор на районни кметове. Все повече граждани... Господин Цветков, моля ви, взехте думата по процедура. Да. Кажете процедурата. Процедурата е следната. В двоен стандарт... Вече някои колеги от Народното събрание отхвърлиха предложението за промяна в Изборния кодекс, а предложението, което аз подкрепям за възстановяване на преки избор на гласуването на малки населени места от 350 на 100 човека, го приеха. Това според мен е двоен стандарт, затова исках да мотивирам защо всички предложения, които съм направил и са много по текста, но касаят две прости неща. Едното е възстановяване на прекия избор на районни съветници, градовете с районно отделение. И второто е 6-месечен срок, който след обществен дебат да им се регламентират правомощията. Настоявам да бъде гласувано в проекта, за който четем за промени в Изборния кодекс. Добре, разбрах процедурата. Господин Цветков има обхват на приетия на първо четене законопроект. Той касае изключително парламентарните избори, които ни предстоят. Така че член 84, алинея 2 е напълно приложим в случая. Обявих, че всички тези предложения, които са оставени без разглеждане на комисията, няма да ги четем в зала. Имате възможност от трибунката да обявите по подходящ начин за медиите всичко, което сте предвидили в закона и да го популяризирате. Заповядайте, господин председателю. А сега ще прочета само член 84-2 отпадна. Продължавам. Не, не аз. Направо ги прескача. Това го обяви, да. Добре. Параграф 1. Комисията подкрепя текста на вносителя за параграф 1. То е наименованието.
И го гласил, слухме това. Параграф 1 за член 7. За член 7 е, всички са оставени без разглеждане на основание. Това е по вносител. Предлагам да чета тези, които са отпаднали, за да не стават грешки. Госпожа председателката предложи да ги прескачам, но ще караме подред. Предложение на народния... Не, няма да караме подред. Всичките по член 84... Тогава преминаваме към няма параграф... Да ги четеме. Параграф 1 е на вносител за член 7. Ами нямате го в доклада написан. Ето го. Къде? Няма го. Това е също неразгледано на 84 алинея 2. Не, предложението на Борис Цветков не е разгледано. Ами добре, но трябвало да го болтвате. Думите в член 7 алинея 1 територията на страната се разделя, нас и за мене се образуват. Това ли ви е текста? Ами да бяхте го болтнали. Ама не. Заповядайте. Ама не ги болтвам аз. Добре. Добре. Комисията подкрепя текста на вносителя за параграф 1. Точно така. На вносителя предложенията не се болтват. Режим на гласуване. Къде преминаваме? Моля, прекратете гласуването и обявете резултата. 141 гласували за, 103 въздържали се, 38. Текстът е приет. Нататък. Параграф 2. Комисията подкрепя текста на вносителя за параграф 2. Който гласи член 11, алинея 2 се отменя. Държите ли да ги чета? Да. Това, което ще приемем, трябва да се чете. Добре. Моля, режим на гласуване. Имате ли изказвания? Добре, заповядайте за изказвания. Отменям режима на гласуване, заповядайте за изказвания по параграф 2. Е, добре, айде. Добре ли? Да. Уважаема госпожо председател, болдвани, неболдвани неща, когато се гласува нещо, трябва да давате възможност за изказвания. По принцип така е прието. Добре, господин Главчев. Има ли изказвания? Добре, господин Главчев. Ако няма изказвания, добре, тогава, господин Главчев. Вие автоматично преминавате към гласуване, което не е много редно. Малко за авторитаризъм говори. Благодаря. Има ли други изказвания по параграф 2? Няма, моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването и посочете резултата. 138 гласували, за 99, въздържали се 39. Параграф 2 е приет. Параграф 3. Параграф 3. В член 12, изречение 1, накрая се добавя... Моля, показвайте по групи след всяко гласуване. Ами, госпожа председателката иска да четем и на вносител текстовете. Госпожо Митева, ако...
на изказване. Да, да, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми народни представители, за да искам да внеса малко яснота по доклада, значи предложенията на вносител не се четат, чете се само окончателната редакция на комисията и неподкрепените предложения на народните представители и се докладват предложенията на, в случая, Борис Цветков, като се изчита отдолу, комисията не го разгледа и основанието, на която комисията не го е разгледала. Благодаря ви. Параграф 3. Изчетете текста, който трябва да гласува залата. И... Имате ли изказвания по параграф 3? По параграф 2 обявихме и приключихме гласуването. Искате прегласуване ли? Добре, заповядайте. Заповядайте за прегласуване. Искате прегласуване. Направете си предложението. Уважаема госпожо председател, тъй като част от колегите не успяха да гласуват по текста на параграф 2, поради и объркване при представяне на доклада, моля за процедура за прегласуване на параграф 2. Добре. Подлагам на прегласуване параграф 2. Моля, прегласуване. Моля, прекратете гласуването и обявете резултата. 209 гласували, за 101, против 64, въздържали се 44. По групи. Предложението не се приема. Не се приема, да. Параграф 3. Параграф 3. Комисията подкрепя текста на вносителя за параграф 3. Изказвания. Изказвания по параграф 3. Не виждам. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването и обявете резултата. 213 гласували, за 105, против 70, въздържали се 38. Предложението не се приема.
Не виждам искане за прегласуване. Предлагаме прегласуване. Моля да вземете ми от кабинета изборния кодекс или ми дайте ако имате. Моля, режим на прегласуване. Моля, прекратете гласуването и обявете резултата. 219 гласували, за 107, против 70, въздържали се 42. Предложението не се приема. Показвайте по групи, ако обичате. Параграф 4. Комисията подкрепя текста на вносителя за параграф 4, като предлага да се добави заглавие «Образуване на избирателни секции извън страната». Да, да. Освен господин Енчев, има ли други желаещи за изказване? Заповядайте, господин Енчев. Уважаема госпожо председател, уважаеми народни представители! През 2016 година 43-тото Народно събрание реши в страни извън Европейския съюз броят на избирателните секции да бъде ограничен до 35 секции само в държава. Само секунда, господин Енчев. Моля за тишина в залата, да слушаме аргументите. Това предложение на Патриотичния фронт бе подкрепено от партия ГЕРБ и тогавашния Реформаторски блок. Но по инициатива на партия Има такъв народ днес се предлага в изборния кодекс да се върне старото положение от преди 2016 година, което предвижда да се намали броят на необходимите заявления за разкриване на избирателни секции извън Европейския съюз на 40, както и да се създадат автоматично секции, ако на предходните избори в последните 5 години е имало образуване поне една секция, в която са гласували не по-малко от 100 избиратели. Уважаеми колеги, въпросът ми е един. Този въпрос в момента си го задават десетки хиляди български граждани. Кого обслужва това предложение? Трябва да се отговори веднага. То обслужва Движението за права и свободи. То връща Република Турция като решаващ фактор в българският изборен процес. То позволява на Анкара да е брокер в българския парламент, в 45-тия български парламент. И пак ви питам, защо вие, уважаеми колеги, давате на Движението за права и свободи този електорален подарък? Господин Йорданов, господин Иванов, госпожо Манолова, наистина ли след малко ще натиснете зеления бутон и ще позволите на турската държава да има решаваща дума в изборния процес в България? Обръщам се и към народните представители от партия Има такъв народ. Ще се подчините ли на това решение на вашите лидери, което е всичко друго, но не и национално отговорно? Давате ли си сметка всъщност до какво ще доведе неограниченото разкриване на избирателни секции в страна, в която демокрацията е чужда дума?
правата на жените са мит, а затворите са пълни журналисти. Уважаеми колеги, в тази страна дори не дават стол на председател на Европейската комисия, за да седне като равна на президента Ердоган. Турският президент отказва стол на председател на Европейската комисия само защото е жена, а вие сега ще му дадете безконтролно право да определя броя на избирателните секции в Турция, броя на гласувалите в тях и в крайна сметка да кадрува в тази зала. Ако това Народно събрание приема отпадане на ограничението за броя на избирателните секции в страни извън Европейския съюз, то на следващите избори, предстоящите избори, откритите секции в Турция са само 40 заявления, може да са стотици, а гласувалите в тях десетки хиляди. Голяма част от тези гласоподаватели, уважаеми колеги, нямат никакво отношение към живота в България и вие добре го знаете. При своя вод те не упражняват свободната си воля, а са манипулирани почти като феодално притежание на една партия, нека да кажем нейното име Движението за права и свободи. Оттам, от Турция, могат да дойдат и хиляди гласове на така наречените мъртви души, които вече не се водят в българското ГРАО и няма как да бъдат проверени. На 4 април тази година, уважаеми колеги, благодарение на камерите на български наблюдатели в Турция, видяхме как в секции, в нарушение на изискването декларациите да се попълват лично, се попълват декларации на хора, нито говорещи, нито пишещи на български език. Вие, депутати, от Има такъв народ, съзнавате ли какво ще подкрепите след малко с отпадането на ограничението за броя на секциите в Република Турция? И ако го съзнавате, не се ли срамувате от това, което ще извършите? Какво стана всъщност с дългогодишното ви заиграване с патриотичните чувства на хиляди ваши симпатизанти, благодарение на които спечелихте повече от 500 000 гласа? Всъщност, концертите ви с възрожденски песни само примамка ли бяха? Обръщам се към депутатите от ГЕРБ и Демократична България, много от които, с които се познаваме добре, през 2016 година гласувахте за ограничението до 35 избирателни секции. Защо, уважаеми колеги от партия ГЕРБ и Демократична България, поставихте тогава това разумно ограничение за броя на секциите, а сега обслужвате Движението за права и свободи? Времето, господине... Извинявам се. Ако държите на своите принципи и убеждения, защитени преди 5 години, какво ви причупите сега, ще гласувате по съвест? Времето. Дано греша в тези свои думи. За свет думи да завърша. Не позволявайте партийната директива да стои по-високо от националните интереси. И преди да гласувате този текст, обръщам се най-вече към тази част от залата. Моля, запитайте се още веднъж, кому е изгоден той? Нима да виждате, че Турция печели, а България ще изгуби. Благодаря ви. За изказване или за реплика? Майя Манолова беше преди вас. Добре, заповядайте. Уважаеми български граждани, като гледате по телевизията, щастлив съм, че се излъчва за ви политическото лицемерие в парламент. Тук няма мисъл за вас, тук има лицемерие. Най-вероятно ще видите мнозинство от ГЕРБ и БСП. Щастлив съм, че всички българи, които живеят в Великобритания, в Канада, в Съединените щати, които са много над милион, разбраха как едни хора ви забраняват да гласувате. И беше уникално глупаво съсредоточаването, все едно ще гласуват турци. Там е акцента. Всъщност говорим за български граждани, които са по целия свят. Благодаря ви! Има ли други реплики? Не виждам. Господин Енчев, заповядайте. Има изказвания. Има ли? Има дуплика. Да, да, после си ти. Като реплика, надявам се, че българските граждани в Великобритания, Съединените американски щати, далечно отстрани гледат в този момент. Те ще не разберат. Става дума за националните интереси на Република България. Става дума за един контролиран вод. Става дума за интересите на българските граждани, които нямат интерес тук в тази зала да бъдат изпратени на следващите парламентарни избори хора, избрани лично от президента Ердоган, хора, избрани лично от режим,
който е осъден от цяла демократична Европа, режим, който, знаете, напълни, ще повторя още веднъж, затворите с журналисти, който не уважава човешките права, който преследва демократични протести на територията на Република Турция, да си спомни какво се случи в един парк в центъра на Истанбул. А отново ли да повторя, в тази държава жените нямат човешки права. Видяхме го още веднъж с отношението към председателят на Европейската комисия Урсула фон. Така че, уважаеми наши приятели, Великобритания, Съединените американски щати и Австралия, вие трябва да разберете защо ние ще гласуваме против. Госпожо Манолова, заповядайте за изказване. Други заявки за изказвания видя господин Бабикян. Да, и колегата от Демократична България. Уважаеми дами и господа, с това гласуване маските паднаха. Стана ясно. С гласуването на предния текст за ограничителния режим на българите зад граница, маските паднаха. Ясно е кои са политическите сили, които се боят от свободния вот на българите зад граница. Ясно е кои са политическите сили. И ние ще се погрижим това да стане ясно и на нашите сънародници зад граница. Кой не иска българите в Западна Европа, в Америка и навсякъде по света да гласуват? Кой го е страх? Кой залага на контролиран вот? Кой залага на натиск? Кой залага на купуване на гласове? Страх ви тресе, страх! Защото ако българите зад граница гласуват, това ще промени изцяло политическата картина в България. И партиите няма да ги характеризирам, нека сами си сложат оценката, които ги е страх от свободната воля, бранят статуквото с зъби и с ногти. Малко факти, защото това, което прозвуча от парламентарната трибуна преди малко, категорично не е вярно. Ще кажа само, че е неистина. Фактите са следните. През 2013 година, когато имаше същия ограничителен режим, който вие наложихте, дами и господа от ГЕРБ, и който е действащ в изборния кодекс, гласуваха 117 000 души зад граница, от които, забележете, 67 000 в Турция срещу 40 000 в Западна Европа и Америка. При най-рестриктивен режим за гласуване по кодекс, изработен под ръководството на госпожа Фидосова, която вече не е тук, и подкрепен от ГЕРБ. През 2014 година кодекса, който изработихме тогава и който тогава беше подкрепен от левицата, питам аз защо сега се отказва от вота си тогава, който отвори вратата за българите зад граница. По изборния кодекс 2014 година гласуваха рекорден брой българи зад граница. 145 000 души, от които, забележете, в Турция 63 000. Тоест с 4 000 по-малко от рестриктивния режим през 2013 година. Но в Западна Европа гласуваха за първи път, благодарение на тези секции, 82 500 българи. Тоест рестрикциите в режима на образуване на секции не се отнасят и не влияят на вота в Турция. И това е доказано с факти. Спрете да лъжете от тази трибуна. Рестрикциите в секциите единствено и само ограничават свободния вот на българите в Западна Европа и в Америка. На последните избори нашите сънародници в Великобритания, в Германия, в Чикаго се редяха на опашки десетки часове и накрая не можаха да упражнят правото си на глас. Бяха заявени два пъти повече секции, отколкото бяха отворени в Великобритания и в Америка. Два пъти повече. Не ви ли е срам пред българите зад граница, пред тези, които искаха да дадат своя вот на парламентарните избори? Аз лично, ако няма промени в този изборен кодекс, ще се срамувам заради тези партии, които ще ограничат вота на българите в чужбина.
Това отстъпление, този рестриктивен режим наистина е срам за 45-то Народно събрание. В качеството си на омбудсман аз се противопоставих срещу орязването на секциите за българите зад граница, срещу тези 35 секции за българите в Великобритания. Как ще ги погледнете в очите? С какви очи ще отидете да агитирате в Великобритания? Или просто и вие, като се погледнете в огледалото, виждате нещо друго, както ви попитаха хората в Великобритания? Този текст вече беше гласуван, ако не сте разбрали. Вие орязахте възможността на българите в чужбина да гласуват. И това е срамно. Реплики? Призовавам залата към спазване на ред и тишина и изпитвам неудобство не да правя забележка, а само да ви погледна госпожо Караянчева. Нали разбрахте какво ви казвам? Заповядайте, господин Енчев. Госпожо Манолова, много ви моля, във вашето изказване трябваше на няколко пъти да направите уточнението, че аз говоря за страни, които не са член на Европейския съюз, а не за членки в Европейския съюз. И сега най-важното, от част от моята реплика. Изобщо не възразявам на територията на Република Турция граждани на Република България да гласуват. Говоря за тези граждани на Република България, които нито знаят да говорят, нито могат да пишат и попълват декларации извън избирателните секции, което е грубо нарушение на закона. Това го видяхме с очите си от преките предавания на наши наблюдатели на територията на Република Турция. Нима не знаете кои телевизии предаваха, да не споменавам техните имена на живо, как се попълват декларации от хора, които знаят български език, на хора, които нито говорят, нито четат, нито разбират как се говори на български език. Нима се затваряте очите пред този факт, госпожо Манолова? Аз се питам, с какви очи защитавате интересите на Република Турция вие, госпожо Манолова? Втора реплика, господин Георгиев от ГЕРБ. Трета реплика не виждам. Да, знам. Благодаря ви, госпожо председател. Госпожо Манолова, няколко пъти от тази трибуна призовахте да не се лъже, обаче вие, вярна на природата, си го направихте неколкократно. Извинявайте, но коя е тази държава в Западна Европа, в която българите не можаха да гласуват? Една единствена, и то предвид на фактите и развитието на външнополитическата сцена, че Великобритания напусна Европейския съюз. Няколко пъти казахте, Западна Европа, българите не могат да гласуват. Къде точно българите в Западна Европа не можаха да гласуват? Географските понятия, така както бъркате и политическите, явно не ви се отдават, но не дейте, заставайки тук, да внушавате и възползвайки се от камерите на медиите, да внушавате на нашите сънародници, че някой ги е ограничил. За първи път в условията дори на пандемия, в условията на тежки ограничителни мерки, на локдаун, бяха разкрити безпрецедентно висок брой изборни секции в държавите в Европейския съюз и извън тях. И всеки един подаден глас, заявление, декларация за това да бъде изявена волята на избирателите за откриване на секция беше зачетен. И въпреки опитите да се рестриктират българите в чужбина, защото това изборите да бъдат на празник, беше такъв опит, да се саботира изборния процес. Именно в тази посока работи една друга институция, с която вие сте много близка. Това не беше позволено. И българите още повече в брой, даже в сравнение с предните избори, можаха да излезнат и да упражнят своето право на глас. Отново повтарям, в условията на много тежки рестрикции. И за това помогна българското правителство, за това помогна българското министерство на външните работи, за това помогна българската администрация. И изборният процес беше обезпечен. И не сега да си штракате по телефона, а да внимавате в това, което се казва. Защото от тази трибуна тук е мястото, където вие трябва да бъдете честна с хората. Сигурно разговора, който провеждате в момента, е много важен, но той със сигурност не обслужва интересите на хората. Кой е въпроса? Кой обслужва вашите интереси? Времето. Друга реплика не виждам. Дуплика госпожа Манолова. След това за изказване господина от Демократична България. Пейков. Да. Трябва да се редуват участниците в изказванията. Така пише в правилника.
Заповядайте, госпожо Манолова. Бъркате ме, господин Георгиев, с членове на вашата парламентарна група, които имат проблеми с географията. Да не ги споменавам от тази парламентарна трибуна. Само ще ги погледна и аз, както госпожа Дончева. Става дума за българите в Великобритания. Те бяха подали заявления за създаване на 87 секции, а реално имаха само 35. Опашките в Лондон бяха огромни. Ще ви изпратя видеоклипове да видите. Те стояха с часове и накрая затвориха секциите, без да им съберат личните карти и паспортите, за да могат да гласуват. Извисяха целия ден, целия ден. И накрая не гласуваха. Това са българи, български граждани, които имат абсолютно същите права, независимо, че живеят в Великобритания. По същия начин се извиха опашки в Чикаго. Извинявайте, страха от свободния вот на българите зад граница не може да е причина да им бъде ограничено едно конституционно право, което казва, че българите имат еднакви права, независимо къде се намират, дали зад граница или в България. Няма да коментирам изобщо господин Енчев. Това, вашата спекулация в момента е срамна. Извадих данни в Турция, независимо от начина по който се образуват секциите. Има един таван, който е стигнат още през 2013 и който не се прескача. В момента става дума за вота на българите в Великобритания и в Америка. И от вашето гласуване ще се реши. Искате ли свободен вот на българите в Западна Европа, Великобритания и Америка или не? Това е. И никакви фалшификации и манипулации на истината няма да ни спрат да го докажем. Време. Кой не иска българите зад граница да гласуват? Времето. Има изказвания, заявени преди вас, господин Рашидов. Изказвания има две преди... Заповядайте. Няма лично обяснение, господин Ел. Това, че сте споменат, с нищо не са ви засегнали. Водите коментар помежду си, няма лошо. Няма лошо. Това е де-факто дуплика на дупликата. Сега ясно за всички в залата. Заповядайте, господин Аршев. Уважаемо госпожо председател, взимам думата по начин на водене. Моля ви да спрете доста срамния дебат, който се води в залата. Аз не разбирам. Кое кара българските турци да не са, да са по-малко граждани от българите в Канада? Не са ли ние същи български граждани? Какво е това противопоставяне? Господин Рашидов, поискахте думата по начина на водене, обяснихте какво искате да направим. Искам да прекратите този дебат. Добре. А мен ако питате, госпожо водещ, заседание, за мен са по-важни не тези, които плащат данъци на английската кралица и на някой друг, а българите, които живеят тук и плащат данъци за нашите пенсионери. Какъв е този дебат, дет го водиме? Да, нека имат право да гласуват. Имат право, това са българи и български граждани. Но не ми харесва да ги делите едните от другите. Те са едни и същи достойни български граждани. Благодаря. Господин Рашидов, обръщам ви само внимание, че това, което направихте, беше едно изказване. Достойно за уважение, но не и процедура по начина на водене. Позволете ми да не прекратявам дискусията набързо още от първите членове, защото означава, че няма да се чуят аргументи. Има заявки за изказвания от тази страна. Заповядайте за процедура. Надявам се да е процедура. Уважаема госпожо председател, колеги, обръщам се към вас, госпожо Дончева. Когато се изговарят някои неистини в залата, да правите забележка, защото в България няма български турци, а има турци, родени в Република България. Това ми е процедурата по начин на водене. Благодаря ви, колега. Надявам се, че ще бъдете толерантни да слушате доводи и да не сте толкова докачливи. Известно чувство за хумор
и малко гледане над нещата никога не е вредило в политиката. Заповядайте, господин Пейков. След това господин Бабикян, други заявки за изказвания по текста не виждам. Да, и госпожа Рупчева. Вижте, ако трябваше да се прави забележка при казване на неистини, господин Биков изобщо не трябваше да стъпва на тази трибуна. Така че, моля ви, не злоупотребявайте с процедурата. Това първо. Второ, не само Великобритания, цяла Европа, в Америка хората не можаха да гласуват по справедлив начин. Чакаха на безкрайни опашки. Има хора, които пропътуваха по 1500 км, за да упражнят гласа си. Хора, безотговорно е. Започнахте днес, дами и господа от БСП, с думи за справедливост. Несправедливо е българите в чужбина да бъдат третирани различно от българите, които живеят тук. Те са неотделима част от тялото на тази страна. Те са най-големият инвеститор в българската икономика. Не го забравяйте и за миг. И също така, това са лъжи. В Турция щяха да бъдат открити само 6 допълнителни секции, ако нямаше ограничение. В Великобритания щяха да бъдат открити 53. Моля ви, боравете с факти, а не просто да полемизирате. Ако вие не гласувате да няма ограничение на секциите в чужбина, вие не сте достойни да заемате местата си в тази зала. Благодаря. Господин Бабикян, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа, изпитвам обяснимо притеснение за това, което чувам в залата днес. Имам усещането, че се води разговор не за граждански права, а за това кой етнос е повече български гражданин и кой по-малко. Има само български граждани. И ако ще 1000 секции да се отворят в дадена страна, значи са 1000. Ако ще 10, значи са 10. И намерете на тегло. Всички са български граждани. Казвам го, за да се разбере много ясно. Моля ви, обсъждайте граждански права, а не етноси. Това, че на някой не му харесва политиката на Реджеп Ердоган, е негов въпрос. Но не е български граждански въпрос. Това е въпрос, с който трябва да се занимава българското външно министерство. И апропо, българските турци, живеещи в Турция, гласуваха срещу Ердоган на местните избори и в Истанбул, и в Бурса, и в Анкара. И е добре да го знаете. Какво да правим с правата на българските граждани, ако не ни харесва Тръмп или не ни харесва Байдън? Да ги ограничаваме ли? Тоест, според вътрешната политика на определена страна, ще решаваме какви са правата на българските граждани. Ако в някоя африканска страна ядат хора, как да гласуват българите? Какво ще им кажем? Ще им затворим секциите. Моля ви, дръжте се отговорно спрямо България, а не спрямо собствените си фантасмагории за това кой ни напада. Възродителният процес свърши. Ние сме член на НАТО, както и Турция. Благодаря. Госпожа Рупчева, за изказване. Имате, добре. Заповядайте, господин Енчев. Ще бъда много кратък в своята реплика към уважаеми господин Бабикян. Господин Бабикян, вие откъде знаете как са гласували
българските граждани на територията на Република Турция и ако наистина знаете как са гласували, тъй като вота е таен, дори в Република Турция, може би, това не утвърждава ли моята теза, че всъщност на територията на Република Турция няма тайна на вота? Всъщност, въпросът ми към господин Бабикяне, откъде черпите тази информация? Бихте ли дали източника на вашата информация? Други реплики не виждам. Заповядайте, господин Бабикян. За изказване ли? Добре, госпожа Рупчева преди вас. Уважаеми господин Ненчев, има открити източници, както казваха някога във вашите служби. И се наричат медии. Оттам. Заповядайте, госпожо Рупчева. Митева. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги народни представители, отново се връщаме на основния текст, свързан с правата на българските граждани. Член 14 е предмет на дебат много години в Българското народно събрание. За първи път секциите, отварянето на секциите и гласуването извън дипломатическите и консулските представителства се въвежда през 2006 година. През 2006 година госпожо Нинова с гласовете на Българската социалистическа партия. 2021 година ние сме отново на тази тема. Отново делим българските граждани на живеещи в България, на живеещи в държави членки на Европейския съюз и на живеещи в държави, които не са членки на Европейския съюз. Аз не знам за такава практика в друга държава членка, в която техните граждани да се делят на принцип къде те живеят. Да, основен принцип в повечето европейски държави и въобще държави извън Европейския съюз е да се гласува в дипломатическите и консулските представителства. Но да, това е така, защото в тези държави имате пощенско гласуване, имате електронно дистанционно гласуване, имате всички възможни форми на гласуване. Докато електронното дистанционно гласуване не се въведе в България, докато не се въведе пощенското гласуване в България, не е допустимо да се ограничават правата на българските граждани, независимо къде те се намират по света. Още повече, чрез гласовете на ГЕРБ се въведе задължително гласуване и в член 3, алинея 1 от изборния кодекс се записа, че гласуването е задължение и изпълнение на гражданския дълг. Как тези български граждани по света да си изпълнят гражданския дълг, колеги? Как да изпълнят изискването, което вие им заложихте? А ограничението от 35 секции, което беше въведено през 2016 година, беше обект на огромни договорки между политическите партии. Там беше на принципа нека да са 40, нека да са 30, нека да са 50, защото толкова са гласували. И тъй като те толкова са гласували, ще ограничим една държава, ама в другите те няма да ги достигнат. Виждате, че във Великобритания ги достигнаха и ги надминаха. 88 000 български граждани заявиха, че искат да гласуват във Великобритания. И какво се случи? Заради вашето ограничение, те бяха лишени от това право. Не само това. Централната избирателна комисия взе и укрупни всички заявления на тези български граждани и ги разхвърли по тези възможни 35 секции, които направи. Абсолютно категорично в нарушение на изборния кодекс. Ако отворите в момента сайта на ЦИК, вие дори няма да може да видите, примерно, български граждани от Ливърпул, че са подали заявление за Ливърпул, тъй като там не е открита секция, а те са разхвърлени някъде из Англия. Смятам, че е абсолютно недопустимо възпрепятстваме упражняването на правото на глас на българските граждани. Тук и на първо четене ви обърнах внимание, че възпрепятстването на правото на глас в България е намерило място и в резолюцията на Европейския парламент от 20-та година относно правовата държава и правата на човека. Защо продължаваме да ограничаваме правата на тези български граждани, когато ние не им осигуряваме алтернативния способ те да отидат и да упражнят правото си на глас?
Според мен никой в тази зала не може разумно да посочи една причина, освен това, че трябва да ограничим една държава и по този начин да повречем всички останали държави. Не знам дали сте си направили труда да погледнете колко български граждани живеят в такива трети държави. В Северна Македония са около 76 хиляди, в Молдова са около 26 хиляди. Смятате ли, че само Турция е проблема? Аз не смятам. Смятам, че вие ограничавате правата на българските граждани по света, Великобритания, Америка и във всички останали трети държави. Така че отново ви призовавам, моля ви, нека не ограничаваме правата на българските граждани. Надявам се, че всички български граждани, които се намират по света и които си плащат някакви, имат някакви задължения към България и имат някаква връзка с страната, което е в повечето от тях се случва така, ще се възмутят наистина на вашето поведение. Ще се възмутят и ще отидат всички да гласуват и да упражнят правото си на глас и да изразят своето отношение към вас. Благодаря ви. Едно изказване ли има още или две? Който иска да дойде първи? Не. Няма проблем. Тук няма ограничение. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, искам да започна с това, че трябва да сте видели, ако не сте, или пък ако сте и сте забравили, да ви припомня изключително трогателната кампания, която поведоха българските граждани в Чикаго и която беше подета от българската диаспора по целия свят. Тя гласеше: имаш право на България. Точно заради това този дебат, който водим днес, е изключително важен. И както казаха колегите, той не се води от днес, той е дълъг, той е противоречив, той е крайно политизиран, идеологизиран и изпълнен с много лъжи и заблуди. В тази зала няма нито един човек, който може да посочи релевантни данни, които да защитят тезите на представителя на една служба с много лоша слава преди демокрацията. Нито един представител, както и да си е дигнал ръката за предходния член, който не мина, не може да представи числа, които да защитят това, че вота от Турция може да залее българският вод, така че тук да се получи някакво, както ни плашат от тази част на залата, брутално изкривяване. Българските граждани, където и да се намират, трябва да имат равни права и ние сме длъжни да благодарим на всеки един български гражданин в България и извън България, който излезе и гласува на тези избори. При особено тежки обстоятелства българите показаха, без значение къде се намират, че те искат да гласуват и техните политически права за тях са важни. Исторически най-високият вод в чужбина беше произведен именно на тези избори. При тази тежка, невероятна, осложнена от пандемичната обстановка среда. 180 хиляди българи зад граница гласуваха. Стотици доброволци мобилизираха своите мрежи и направиха секциите в чужбина. Търсиха помещения, ставаха застъпници. Уникална мобилизация на българската диаспора и на българските граждани в страната и чужбина, които поискаха промяна. Призовавам групата на ГЕРБ да подкрепят член 14, а не да се въздържат, както направиха при предния такъв, и действително да подкрепят думите на господин Рашидов, че всички български граждани за тях са равни. И още веднъж да повторя. Те имат право на България. Благодаря, госпожо Цонева. Заповядайте, господин Славов. Надявам се това да е последното изказване по този текст. Няма да ми е за първи път да съм последен. Добре. Уважаема госпожо заместник-председател на Народното събрание, уважаеми колеги народни представители, България, българската държава е длъжник на хората, които им се е наложило да емигрират и да си изоставят родината, за да живеят по други места на света.
Това трябва да е ясно, че е резултат от лошото управление на България през последните 30 години. Защото много от тези хора, които живеят в чужбина, не искат да живеят там. Те биха се върнали, но на тях трябва да им е дадено правото да определят как ще се развива държавата. Защото всички говорим как ще върнем българите от чужбина, нали така? Но аз искам да питам, 2 милиона имигранти, ако се върнат в България, има ли къде да работят? Българската държава погрижила ли се е да открие нови, добре заплатени работни места за тези хора да се приберат? Не. И това е резултат от лошото управление на държавата. Гражданите, които живеят в чужбина, имат правото и ние не трябва да ги лишаваме от това да определят как да се развива държавата, кои политики са полезни, кои политики са вредни за държавата. Давайки им право на глас на изборите, ние им даваме право да дадат възможност на себе си и на своите семейства да се приберат в България. Ние сме най-стапящата се нация в света, най-изчезващата с най-голямо намаляване на населението. Това няма да се подобри, ако ние запушваме устата на хората, които живеят в чужбина. Тези хора ще продължават да живеят там, децата им да се раждат там, тези деца все по-малко ще говорят български, все по-малко ще имат връзка с родината на техните родители и тази връзка няма да може да бъде възстановена. Час по-скоро гласа на тези българи трябва да бъде чут и ние имаме историческото задължение да им дадем това право. Благодаря ви. Реплики не виждам. Мисля да се ориентираме към приключване на дискусията по параграфа. Господин Дилов, обстоятелствата ви показват, че може да останете за следващия параграф. Добре, заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Човешка мисия е да се борим срещу обстоятелствата. Това е смисълът ни на присъствието тук на земята. Една единствена реплика към преждеговорившия имам, а тя е, че слава Богу, че българската държава не открива работни места. Помним времето, когато българската държава откриваше работни места и не беше по-добро. А това, че тогава нямаше много емигранти, беше защото българската държава пречеше на емигрантите да излязат от България. А призовавам ви, колеги, ако се опитаме да извадим от предизборния патос тази тема, да признаем все пак няколко факти. Все едно дали харесвате или не управлението на ГЕРБ, то положи максимални усилия, колкото се може повече българи в чужбина да гласуват, и те успяха да гласуват. Голямото си мнозинство. Голямото си мнозинство успяха. Всички тук, що преждеговоривши, казаха колко много хора са гласували и колко още повече са искали да гласуват. Дайте да видим как да го направим по възможно най-умния начин. Да го направим по възможно най-умния начин. А до този момент целият дебат не показва възможно най-умния начин. Помислете. Сигурен съм, че има поне 3 или 4 още начина, извън простото аритметично определяне на брой секции, които би трябвало да бъдат дискутирани. Но знаете ли защо няма да се случи? Защото с 3 дена срок време за поправки в изборно законодателство, това няма как да се случи. Няма как да обсъждаме активна регистрация. Няма как да обсъждаме всички тия механизми, които от 2006 година, както казвате тук, се дискутират. Просто не правете тази тема заложник на предстоящите избори. Ще има още интересни избори, бъдете сигурни. Фики Стораро ще се кандидатира, няма да може да насмогнем с откриване на секции. Ще бъде интересно, но дайте да помислим как да се случи така, че този време, процес да не бъде жертва на всички, на всеки пореден време. Избор. Благодаря ви. Да. Да. Моля ви да се ориентираме към гласуване. Аргументите бяха изложени доста пълно.
От известно време текат реплики и дуплики, които се отклоняват от текста, който обсъждаме. Има ли изказвания? Добре, заповядайте за втора и трета реплика. Любен Дилов обяви, че прави реплика. Дуплика. Не, дуплика може да прави този, който се е изказвал. Вие казвате, че той всъщност направил изказване ли? Не, реплика направи, така че... На таблото е пишело изказване, но самия Любен Дилов обяви, че прави реплика. Човека, който ще прави дуплика, е само предишния изказващ се. Той няма желание за това. Имате ли желание за повече изказвания? Заповядайте, госпожо Зайкова. Дами и господа депутати, срам ме от вас. Честно да ви кажа, това не е политически дебат, защото в демократичната политическа култура няма място за дискриминация. А това, което правите сега, е чиста дискриминация. Нима по-малко българи са хората, които живеят в Турция, или в Израел, или в Америка. Казвам ви, просто е срамно. Това не е политически дебат, това е срамен дебат. Нека нашите граждани, които са между другото, както и колегата каза, най-големият инвеститор в България, защото пращат парите, които печелят там, тук, на българите, които наистина изнемогват. Аз ви питам, защо 2 милиона са навънка? Защо? Защото не можеха да намерят тук място и не можеха да изхранват семействата. Ние сме тези, които трябва да създадем условия. Тези наши синове, братя и сестри да се върнат. Задайте си въпроса, не кому плащат данъци, а защо те са навънка. Просто ме е срам от вас. Нека, госпожо председател, да прекратиме този срамен дебат, защото българите са равни и имат право навсякъде. Защото хората в Америка и Канада по 1000 километра пътуваха, за да гласуват. По 1000 километра, защото нямаха секции. Аз ви питам, защо? Защо? Задайте си въпроса. И да престанеме с тези древни сметки. А още повече съм потресена, защото колегите, социалисти, тези, които са се борили и са били комунисти на времето и са се борили за правата на хората, сега излизат с някакви изказвания за дискриминация. Утре ще забраните на българските евреи да гласуват, бе. Защото са евреи. Как ни ви е срам? Госпожо Зайкова, не може да си вадите картата от пулта. Да, извинявам. Има ли други изказвания? Заповядайте, господин Рашидов. Уважаема госпожо председател, колеги, аз мисля, че дебатът приключи, защото всички се обединихме около тезата, че всичко това са български граждани. Предишното изказване само каза, че абсолютно да се разпореждат с живота на българите, имат правото българите, които носят тежкия кръст тук и които плащат данъците си за българската държава. Тези, които плащат на други държави, малко не ми се струва, че трябва да определят моя начин на живот. Но както и да е, законодателството изисква да признаем, че ние всички сме граждани на тая държава. И господин Бабикян правилно се изказа. Моето изказване беше в тази посока, но много ви моля,
Спрете с това, някой ден ще се върнат и тези инвестиции. Подаянията не са инвестиции. Ние се бориме за икономика българска да се развива. А второ, дали ще се върнат? Прощавайте, от 30 години единственият, който емигрира от хубавото в България, е Жорж Ганчев, лека му пръст. Изпрете с тази мантра. От хубавото никой няма да се върне. Моите две внучки сигурно вече никога няма да се върнат от Австрия. Що по-хубав е живот? И по-подреден. И зато и смятам, че дебатът трябва да мине към онези точки, където трябва да мислим как да подредим нашия си живот, тези, които живеем в тая малка България. Ние ще се оправяме тук сами. Благодаря. Господа, много отдавна вече говорите по свободни теми на тема имигриралите българи в чужбина. Текста, който обсъждаме и към който ви призовавам да се придържаме, защото и него ще гласуваме, е откриването на секции в чужбина. Значи, много отдавна не се върви по темата, от уважение към господин Рашидов го допусна. Моля ви да се придържаме все пак към текста. Да. Реплика на господин Биков. Уважаема госпожо председател, репликата е към изказването на госпожа Зайкова и, тя ще бъде свързана с него. Уважаема госпожо Зайкова, аз съм съгласен, че всички хора, които са българи където и да живеят. И тези, които живеят в България, също са българи. Ние, които останахме тук, не направихме малко. И тук не говоря в качеството на депутат. Говоря като човек, който цял живот е живял в България, има роднини, не малко, които живеят в чужбина. Но ние, които останахме тук, също направихме нещо за тази държава. Тази държава, госпожо Зайкова, се развива в правилната посока. Може да имаме забележки, може да има кусури, може да има проблеми, но тя е много по-добре, отколкото беше през 90-та, през 97-та, през 2007-та, ако щете и през 2018-та. Господин Биков, нали разбирате, ние, че вие се отклонявате от темата и не правите... Зайко. Може, но не по текста. И когато говорим за българите, говорим за българите, молбата ми е, нека наистина да бъдат равнопоставени. Тези, които сме останали тук, не сме втора категория. Ние създаваме работните места. Частният бизнес, който стои в България и който е инвестирал, създава работните места. Той развива икономиката, той прави живота и всички хора в България имат принос към това. Преди всичко. Да, нека всеки, който живее по света, да се чувства българин и да може да гласува. Но ние отговаряме преди всичко пред тези, които работят и живеят тук. Моля ви, много отдавна репликите не са никакви реплики, а свободен разказ на тема обичаме ли българите в чужбина. Моля ви за дуплика, госпожо Зайкова, и приключваме дискусията. Заповядайте. Кога мислите да свършим? Някъде според мен в неделя. Уважаема госпожо Зайкова, колегите от ГЕРБ явно не можаха да разберат разликата между подаяние и най-добрите кабинети във всичките години, защото господин Рашидов е абсолютно прав и ви моля всички да казвате български граждани, не просто българи, защото българските граждани навсякъде са равни в правата си. Това, което не могат да разберат, че между най-голямата инвестиция в страната става въпрос именно за всеки лев, който е инвестиция в живота на семействата в страната, които бедстват. Видно ходим по различни улици, по различни села. И последно ще си позволя да кажа, и на мен, колеги, не ми харесва режим, който трови граждани и който взривява складове. Но нямам нищо против българските граждани в Русия
да има толкова секции, колкото е необходимо. Благодаря ви. Госпожо Зайкова, искате ли дуплика? Или ще бъдете великодушна? Закривам дискусията. Моля, пристъпваме към гласуване. Моля, пристъпваме към гласуване. Моля ви. Параграф 4. Пристъпваме към гласуване. Параграф 4. Подлагам на гласуване. Подлагам на гласуване параграф 4 по вносител с заглавие образуване на избирателни секции извън страната. Преустановете гласуването и посочете резултата. Предложението е прието. Момент. Показваме по групи, но ми указват, че не е отчетен гласа на гласуващия Атанас Костадинов. Покажете по групи, заповядайте, госпожо Атанасова. Уважаема госпожо председател, правя процедура по прегласуване, защото имаме колега, който очаква включване, а не може. Затова помолих и техническите сътрудници да проверят. Добре. Моля за прегласуване. Моля за прегласуване на параграф 4. Тодоров се оказа, че е с изтекла карантина и не е онлайн. Може, но не е подаден онлайн с изтекла карантина, така че болничен или не. Моля, режим на прегласуване за параграф 4. Обявете резултат. Обявете по групи, предложението е прието. Параграф 5. Заповядайте. Предложение на народния представител Надежда Йорданова и Антоанета Цонева за създаване на параграф 5. Комисията подкрепя по принцип предложението. Комисията предлага да се създаде нов параграф 5 с текст. Параграф 5. В член 18, алинея 1 се създава изречение 5. Устройствата за машинно гласуване се съхраняват при условия и по ред, определени с решение на Министерски съвет. Има ли изказвания по параграфа? Заповядайте, господин Зарков.
Да. За изказване. Искате ли да се изказвате? Искате ли да се изказвате? Да. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, започвам с това, госпожо председател, че по принцип съм привърженик на подхода, който беше приложен, когато предложения излизат от предметния обхват на първо четене на закона, те да не бъдат разглеждани. Това е нещо, за което се борихме и в предишния парламент и го поддържам. Трябва все пак да имаме възможност да аргументираме защо направените от нас предложения все пак попадат в този обхват. И моето изказване по параграф 5 е свързано именно с това, което не е разгледано, предложено като създаване на нов параграф 4б, точно преди параграф, съответния параграф 5. За да не губя повече време, госпожо председател, искам да ви кажа, че предложенията, които са направени от БСП и подписани от Корнелия Нинова и група народни представители, имат за цел въпрос, който касае всички други въпроси. Става дума за създаването на адекватни избирателни списъци в Република България чрез най-сетне поддържането на публичен регистър на избирателя. Този въпрос попада в предметния обхват на приятия на първо четене законопроект, както по същество, така и чисто формално. Ще ви дам само три причини, защо той попада по същество. Една от тях е свързана с току-що състоялия се горещ дебат за това как гласуват българските граждани в чужбина. Воден много пъти, този дебат става все по-горещ и по-горещ, който така направи повече патос, получава повече аплодисменти и всеки звучи достоверно. Защо? Защото, както по много други въпроси, ние говорим за неща, за които само можем да мислим, че знаем, но нямаме точна информация, защото нямаме адекватни избирателни списъци. Уважаеми дами и господа, нали разбирате, че българите в чужбина, за които с право толкова дебатирахме, са записани в избирателните секции, в секционните избирателни комисии тук в страната. Нали разбирате също така, че всеки може да извади данните, които му харесват и конюнктурно да ги подкрива пред различни принципи, защото всеки говори в една създадена среда, в която няма точна и ясна информация. Друг въпрос, засегнат в този законопроект, гласуването по пощата, което ако се случи, би решило до голяма степен въпроса с броя на секциите. Това гласуване обаче естествено е невъзможно, ако не сме наясно с точните адреси и местонахождението на хората, които биха искали да се ползват от това. В момента такова нещо е невъзможно, тъй като активната регистрация и съответния публичен регистър така и не бяха създадени. Трети въпрос, който се засяга в този законопроект, този за мажоритарното гласуване. Ние сме принципни противници на тази система, но по-нататък в законопроекта ще видим предложение, според което от Има такъв народ предлагат, съгласно тяхното разбиране, на следващите избори да се гласува мажоритарно. Ако това се случи при неизчистени избирателни списъци, сами разбирате какво ще се случи. 240 региона, и слушайте ме само за секунда, господа. Господин Зарков, 240 господин региона, Зарков, само да кажа Зарков, защо това много, са много, много се извинявам и моля много да бъда извинена, да. Обаче обсъждам и текст, публичен регистър, който гласи не. Машините се съхраняват по ред и условия, определени с решение на Министерския съвет. Ако правихте изказване по първо четене, разбирам, но вие там бяхте изключително пестеливи. Не. Сега на второ четене да разказваме всичко, което е оставено без разглеждане на основание член 84 е малко. Госпожо председател, чуйте ме на секунда. Не ме принуждавайте да влизам в спор с вас, който съм водил с предишните председатели на Народното събрание. Говоря за параграф 4б, който не беше докладван, защото беше счетено, че не влиза в предметния обхват и аргументирам защо той влиза. Дайте ми още минута и половина, повярвайте, няма добре, да злоупотреба. Добре, давам ви, но така на... 240 избирателни региона, при грешни избирателни списъци. В 240 едномандатни региона ще станат по-малко гласовете, които ще струва един мандат в брой гласове. И когато този мандат се определя от 200, 300, 500 мъртви души, той ще бъде изкривен. Ще се намали цената в брой мандати, но ще се увеличи цената. В кеш ще се увеличи цената. Затова, госпожо председател, и чисто формално, в следващия параграф ще правим изменения в член 36, свързан с избирателните списъци и вписването в тях.
Тоест, този въпрос влиза в предметния обхват на закона. Той трябва да бъде обсъден и гласуван съгласно нашия правилник. А по същество, въпросът за избирателния списък и за неговата адекватност е въпросът на въпросите, без решението на което всичко друго може да бъде поле за много силни ораторски изявления, но надали за подобряване на изборния процес. Добре, сега да се присъединиме. Моля ви, обсъждаме параграф 5. Той гласи това, което ви прочето. Моля да се върнем към параграфа. Има ли други изказвания? И има параграф 5. Той гласи това, което ви казах, че гласи. Не виждам изказвания, не виждам заявки за изказвания. Моля, който е съгласен с текста на комисията за параграф 5 да гласува. Да не ги чета. Но аз ще му обясня на Зарко, защо му няма. Знаеш. Един гласува, възражал се. Моля, прекратете гласуването и посочете резултата. 121 гласували за, 119. Един въздържал се, мисля, и двама, не, трима въздържали се. Предложението се приема. Параграф 6. Колега Зарков, само едно уточнение. Ако си спомняте на второто гледане в комисията, ние сметнахме за правилно да направим това ваше предложение по 4А. Част от систематичното място е в параграф 10.34. Просто го има там и там му е мястото. Така че тук умишлено сме го извадили. Да, на практика не е извън обхвата, но не му е тук мястото. Става дума за видеонаблюдение, точно така. Параграф продължаваме 6. На страница 12. Предложение на народния представител Ива Митева, Виктория Василева и Тошко Хаджитодоров. Имаме предложение на народния представител Надежда Йорданова и Антоанета Цонева. Комисията подкрепя по принцип предложението на Ива Митева, Виктория Василева. Комисията подкрепя по принцип предложението на Надежда Йорданова и Антоанета Цонева. Комисията предлага да се създаде нов параграф 6 със следния текст. В член 36 се правят следните изменения и допълнения. 1. В алинея 1 думите съответната община по настоящия адрес на лицето се заменят с главна дирекция гражданска регистрация и административно обслужване в Министерство на регионалното развитие и благоустройството и се създават изречения 3 и 4. В електронното заявление избирателят вписва имената си по документ за самоличност, вида и номера на документа за самоличност, датата, мястото и органа на издаването, единия си граждански номер, сравнява постоянния и настоящия си адрес и посочва телефонен номер, като подпис не се изисква. Главна дирекция гражданска регистрация и административно обслужване извършва проверка на данните в постъпилите електронни заявления автоматизирано едновременно с подписването им. 2. В алинея 3 се създава изречение 2. Изречение 1 се прилага съответно и за електронните заявления, подадени през интернет страницата на Главна дирекция гражданска регистрация и административно обслужване. Изказвания. Заповядайте, госпожа Манолова. Да.
Уважаеми дами и господа, уважаема госпожо председател, предлагам да приемем, че изказването на колегата Зарков беше направено по параграф 6, тъй като въпросът с активната регистрация и начина по който се изготвят избирателните списъци, включително и предложения от него и група народни представители параграф 4б, има систематично място именно тук. Парламентарната група на Изправи се, мутри вън сме направили подобно предложение, с което настояваме за въвеждането на активна регистрация на предстоящите избори. Комисията, правната комисия, е приела, че в случая става дума за текстове, които са извън принципите и обхвата на приетия на първо четене законопроект, с което ние от парламентарната група на Изправи се, мутри вън не сме съгласни. Нека да прочетем какъв е текста на член 84, алинея 2 от правилника, по който работи Народното събрание. При второ гласуване се обсъждат само предложения на народни представители, постъпили по реда на член 83, това са такива предложения, както и предложения на водещата комисия, включени в доклада, и допустими са редакционни поправки, предложенията, които противоречат на принципите и обхвата на приятия на първо гласуване законопроект, не се обсъждат и гласуват. Нека да поставим въпроса дали тези предложения противоречат на принципите и обхвата на приятия на първо гласуване законопроект. Госпожо Манолова, току-що обръщам ви внимание, че тези предложения не са разгледани на основание член 82 от правилника. Алинея 84, алинея 2 от правилника. Не на основание член 82, така пише в доклада. На основание член 82, алинея 2. Става дума за конкретни предложения, за които се спори дали са в обхвата или са извън него. Уважаеми колеги, току-що приехме текстове, с които разширихме възможността за създаване на секции зад граница, за нашите сънародници зад граница. Част от тези секции ще бъдат създавани автоматично, на база на вече гласували граждани. След малко ще подложим на гласуване предложения, свързани с гласуването по пощата. Питам аз, тъй като за всеки, който се интересува малко или повече от правилата на провеждане на избори, е ясно, че така наречените мъртви души в списъците в България, които дават отклонения по няколко стотин хиляди, 800 до 1 милион отклонения, това са българските граждани, които живеят зад граница и които фигурират в изборните списъци в България само заради това, че имат постоянен адрес в България. Разбира се, че ще имат. Няма български гражданин, който да няма постоянен адрес в България. Така че всички българи, които по данни на Външно министерство вече са над 2 милиона, които живеят зад граница, фигурират в изборните списъци в България. Тези, които са над 18 години и имат изборни права. И в момента какво правим? Ние отвързваме възможностите за създаване на повече секции, което ние от сърце подкрепихме от парламентарната група на Изправи се, мутри вън. Даваме възможност за гласуване по пощата на българите зад граница и питам аз как тези, надявам се, десетки хиляди, стотици хиляди българи, над милион българи, 2 милиона българи, които са зад граница, ще упражнят правото си на глас, при положение, че фигурират в избирателните списъци в България. И как това отново ще даде възможности за манипулация? Докато има хиляди, десетки хиляди, стотици хиляди хора, които не живеят в България, които сега ще гласуват в чужбина, с улеснения начин за секции, с гласуването по пощата, по какъв начин това ще даде възможности за манипулации в България? Огромна врата отваряме. И това е ясно на всеки, който следи изборното законодателство. Сега, нека да не се придържаме към процедурни трикове, уважаеми дами и господа от правната комисия, и специално се обръщам към нейния председател. Ясно е защо и как не бяха подкрепени законопроектите, които внесохме и ние, и Демократична България, и останалите парламентарни групи, и БСП, защо не бяха подкрепени, макар че в основата си те повтарят предложенията, които сме направили. За да се осигури концентрация върху важните теми в един законопроект и да не се губи излишно парламентарно време, което факт е скъпо. Е, сега това не е основание, на формално основание да отпадне активната регистрация.
Това е кауза, за която сме стояли и аз предлагам, госпожо председател, да подложите на гласуване дали тези текстове са извън принципите и обхвата или не. Времето. Съжалявам, но правилника, член 82, алинея 2, гласи, че текстове от отхвърлени законопроекти не могат да бъдат вкарвани като предложения между първо и второ четене. Това е правилника, по който работим. Не ме вкарвайте в конфликт на интереси. Знаете, че аз съм част от протестърската група, но това не може да бъде причина председателя да нарушава правилника. Думата за изказване на госпожа Надежда Йорданова. Уважаема госпожо председателстваш, уважаеми госпожи и господа колеги, съграждани, съвсем кратко искам да върна дебата към предложения параграф 6 от Закона за изменение и допълнение на Изборния кодекс. Той е много ясен и цели да улесни нашите съграждани, които искат да гласуват по настоящ адрес, да го заявят бързо и по електронен начин. Последователна политика на Демократична България е да прави всичко възможно нашите най-важни действия да можем да ги извършваме от своя телефон или от своя компютър. Така че всъщност това, което трябва да гласуваме в момента, е даване на една по-добра възможност на нашите съграждани да упражнят правото си на глас. И всъщност в момента за това е дебат. Благодаря ви. Други изказвания? Не виждам. Моля режим на гласуване за параграф 6. Моля, прекратете гласуването и обявете резултата. 195 гласували, 127 за с онлайн, против 4, въздържали се 65. Предложението е прието. Параграф 7. Предложение на народния... В 11:30 мисля да дам почивка, колеги. Предложение на народния представител Надежда Йорданова и Антоанета Цонева за създаването на параграф 7. Комисията подкрепя по принцип предложението и комисията предлага да се създаде нов параграф 7 със следния текст. В член 37 се правят следните изменения и допълнения. В алинея 1 се създава изречение 2. За електронното заявление не се изисква подпис. 2. В алинея 3 думите и се прилага копие от документ на ТЕЛК, НЕЛК се заличават. 3. Създава се алинея 3А. Алинея 3А. Органът по член 23, алинея 1, установява наличието на трайно увреждане на избирателя, което не му позволява да упражни избирателното си право в изборно помещение. Първо, служебно, като вътрешна електронна административна услуга по реда на Закона за електронното управление. И второ, като изиска документ от ТЕЛК-НЕЛК, когато служебната проверка по точка 1 е неуспешна. Има ли изказвания? Не виждам. Моля режим на гласуване за параграф 7.
Моля, прекратете гласуването и обявете резултата. 213 гласували, 214 гласували, за 142. Давайте и по групи. Против 14, въздържали се 58. Предложението е прието. Параграф 8. Колеги, страница 18. Предложение на народния представител Надежда Йорданова и Антоанета Цонева. Комисията не подкрепя предложението. Ще го прочета. Досегашният 5 да стане параграф 8 и се изменя така. Параграф 8. В член 46 се правят следните изменения. 1. Алинея 2 се изменя така. Алинея 2. Комисията се състои от 9 членове, включително председател, двама заместник-председатели и секретар. Алинея 4 се изменя така. Председателя, заместник-председателите, секретарят и членовете на Централната избирателна комисия се избират от Народното събрание. Алинея 8 и 9 се отменят. Трябва да се подложи сега на гласуване, че не е подкрепено и продължаваме на вносителя. Добре. Моля, режим на гласуване за параграф 8, приет в, предложен от... изказване имате ли? Предложен от Надежда и Антоанета, да. И не подкрепен. Санкцията на комисията е прочетена. Предложението, след като гласуваме, след това се чете редакцията. Санкцията се ме казал, комисията не подкрепя предложението. Изчетох го. Госпожо Караянчева, следете заседанието. Може процедура. Заповядайте, госпожо Атанасова. Благодаря ви, госпожо председател. Във връзка с начина на водене, но не вашият начин на водене, госпожо председател, а на докладчика, председател на Комисията по правни въпроси. Моля да му обърнете внимание, че се докладва и се изчита неподкрепеното предложение на народни представители и след това редакцията на комисията ведно с подкрепените на комисия предложения. Това не беше докладвано, уважаема госпожо председател, и за това настъпи объркване в залата, дали може да се правят отделни изказвания по целият параграф и по отхвърлените предложения. Моля да спазваме правилника. Разбирам, че господин председателя на правната комисия те първа се учи, но това са изключително важни процедурни въпроси по изключително важен законопроект. Благодаря. Той се учи бързо. Довършете текста, господин Василев. Комисията подкрепя по принцип текста на вносители и предлага следната редакция на параграф 5, който става параграф 8. Параграф 8. В член 46 се правят следните изменения и допълнения. 1. Алинея 3 се изменя така. Алинея 3. Комисията се състои от 15 членове, включително председател, заместник-председатели, секретар, които се предлагат от парламентарно представените партии и коалиции. 2. Алинея 4 се изменя така. Централната избирателна комисия се назначава с указ на президента на републиката след публични консултации и процедура, определени от президента, по предложение на парламентарно представените партии и коалиции. Предложенията се обявяват на интернет страницата на президента на републиката. 3. Алинея 5 се отменя. 4. В алинея 6 изречения първо думите народни представители и парламентарни групи се заменят с парламентарно представените партии и коалиции, а в изречение второ думите народен представител и парламентарна група се заменят с парламентарно представена партия или коалиция. 5. В член 7 думата избрани се заменя с назначени. Думата избрани се заменя с назначени, а думите парламентарна група или
от народни представители от една и съща парламентарна група се заменят с парламентарно представена партия или коалиция. 6. В алинея 8, изречение първо накрая се добавя, като се използва методът на най-големия остатък, създава се ново изречение второ, партиите и коалициите с равни остатъци попълват незаетите места, като се започне от най-малката парламентарно представена партия или коалиция. Досегашното изречение второ става изречение трето. 7. В алинея 9 думите и партиите и коалициите, които имат избрани с техните кандидатски листи членове на Европейския парламент, но не са парламентарно представени, се заличават. Часа и 25, предполагам, че това е един текст, който ще предизвика дълго обсъждане. Затова ми позволете да дам почивката сега, 30 минути почивка и пристъпваме после към разисквания по параграфа.